Казвам се Весела Фламбурари, съм българска детска писателка. Тук сме заедно с Руми, която след малко ще ви прочете няколко стихчета от тази книжка. Тази книжка е, се казва Бебето. Бебето. Да. От нея вие може да четете на бебетата. Ще можете, когато се научите да четете, хубаво. Ще можете от... Аз мога. И ти ли можеш? Мога. Да се и аз мога. Хубаво. Когато се научите да четете, хубаво. Ще можете да четете на братчетата и на сестричетата, които са по-малки, които ще са бебенца, защото вие не сте бебета вече, нали? Да. И как се казваш? Кристиан. Кристиан. А ти? Йоанна. А ти как се казваш? Допчо. Браво. Много сладко име. Бързичко се казва. Допчо. А ти как се казваш? Сега Николаева, Кирилова. О, ти имаш цели три имена, ама всички имат три. Казваме само по само първото. Бебето е книжка, ушите от плат. И вътре има разни работи, които могат да се отвързват, да се завързват, да се броят. Да, кажи. Аз съм гледала по филмчета такива книжки, много ги харесвам. А, супер, браво. Книжката е направена от издателство Горната земя, така се казва издателството. Това е моето издателство. Аз съм българска детска писателка, пиша книги. Всичките тук книжки, освен тази, съм ги написала аз, които са тук. Съм ги написала аз. Бебо, бебуша. Дето слуша, не слуша. Дето скача, подскача. Дето мине, закача.